Здравейте хора, аз съм Антония Великова. Аз съм Диди от Диди и приятели, това е моя канал, това е на Тони канала. Да. И снимаме от два телефона, това е моето. Долу ще има линк към с описание към канала на Дитка. Диди. Към Дитка. Добре, и това сега ми е втора част на сляпо рисуване, а на нея трета. Да. И ей тук има лищета, ама не са надписани. Тя ще надпише 5 за мен лищета, а аз 5 за нея. И тук има общо 10 за писане. Ето аз си давам 2, 3, 4, 5. Извинете хора, просто има хора, ние снимаме нейни стълби. Правим грешка като снимаме, ама как си да е. Чакай, не съм взела всички лищета. Но това имаш 4 за всяка. Окей. Ето, на тези 3 ще рисуваш ти, значи... В нищо ще се разберем. Да. На едно лище ще рисуваш тук и тук. И от двете страни и аз също. Добре, аз Две почвам да страни. ти пиша. О, не, химикалката имаме само едничка. Не гледай. Химикалка. Аз ще отваря нестито. Ето. Не правим аз на реклама, не сме си платили реклама на Нести. Моето нести е с лимон, но нейното не знам с какво. Да ти го покажа. Не, няма да правим мазна реклама на Нести. Каква масна? Реклама на Нести, защото не сме си платили. Мили дами, можем ли да минем? Да. Извинете отново за спирането, просто извинявам се и от моя канал. Просто снимаме клипче, ние снимаме на стълби и какво очаквате? Ох, дай малко да се преместим. Добре, хоп, ето. Ама не, ти така не се виждаш в моя канал, затова да се преместим. Няма нищо. Какво толкова? Виждали сме се достатъчно пъти. Да, но пак трябва да се вижда. Може това да е първият клип на хората, които ни виждат сега. Не се. Ето от тук ще минават хората. Аз го наричам тея Любовчия, той Любовчийката, ако сте го видели. Добре, почна ли да написа ли ги? Да, съм готова. Ти рисувай. Не, чакай, аз трябва да ги напиша. Изчакай. Хора, аз ще Значи. завърша косата, докато Диди ми ги напише. Искам и в двата канала да пишете, искате ли Бин Бонзай от Challenge, едни гадни бомбони, едните са хубави, другите са гадни. Да не е Джели Бейли. Бин Бонзай от се казват. Добре, не ги знам. Тама, както и да е. И виждате ме и на двата канала. Ако искате, напишете ми да, искаме. Ако не искате, не искаме. И, На мен не ми даде дъвка. извинявай, и после, ето, сега ще ти дам дъвка. А сега да заетих. Ето, Изчакай. лапай. И който иска да ми каже да искам, а който не искам. И с общи парите не са толкова скъпи. 10 лева по 5 от всяка и ще си ги купим и ще играем на Бимбо Зелт. Ще си изберем кое. Дали ще въртим едно колелце и ще видим какви ще ни се паднат. Или пък ще вадим на кофичка в друга и ще ни падат. Ще видим. Има много. Има някои много хубави, които и двете са хубави, но има и някои, които са хубави и лоши. Добре, Само лоши. Така че, Диди сега ще започне, ще се аз рисуваме. говоря. Аз първо, ти второ. Добре. Така че, Да не го имитираш от моята чанта това. Не, после ти ще знаеш какво е. чанта, Не. фанта. Не, тихо, изчакай. Хора, мисля, че надуших кое. Аз почнах Кое да нещо? рисувам. Аз почвам да рисувам. Добре. Както знаете, въпросите и отговорите все още не са свършили. Пишете ми долу. Моля ви се. Готово. Ето първо да го покажем. Ужас. Сори, че го казвам, Диди, ама ужас. Ами нали за това е сляпо рис. Слепците могат да рисуват по-добре.
Еми. Добре. Нещо не мога да си отворя. Добре. Дай, ще го отворя. Добре, междувременно аз ще си изтегля първото. Ето. Ама ти не позна какво е това? Фанта! Не. Значка. Ето я. Сериозно ли? Ти да не си го изкопирал от мене, бе? Не. А които минат, отиват в средата. Благодаря, че ми отвори стения чай. Дай тук. Добре, почвам да рисувам. Ластик. Ето, чакай да покажа моя. Чакай, аз си показвам моите. Да, това е най-хубавия ластик, който са виждали някога, ако фокусират камерите ни. Моята нещо не фокусира. Моята фокусира вина. Давай! Аз съм наред. Аз ще си изтегля междувременно. Така. Си взех от моите. Това са твоите. Не, чакай. Аз не ти бях написала ластик. Да. Чакай, дъв. Това дъвки ли трябва да бъде? И двете сме написали дъвка. Дъвки. Дъвка или дъвки. Добре, аз почвам да пиша. Окей. Рисувам де. Сериозно ли си написала Нести? Да. Ама не ми ги каза и после ще знам какво. Ама то не се знае коя ще изтегля. Да, с нова прическа съм, ако забелязвате. Вижте, къса ми е косата. What the fuck? Какво по дяволите е това? Дъвка? Да. Виждате, аз си изтеглям тази. Има дъвки. Пак дъвка. Не трябва да казваме какво ни се пада. Ама то те, двете са еднакви. Ами да не беше изтекло това. Най-скапаната дъвка. Вижте. Абе, Дъвка. не е обратно. Ти си. Значи. И ми остана едно лище, но две думи и ще ги направим едно лище. Това ли е? Ето. Нести. Не. Не гледай. Не виждам или без това така че. Ох, предаваш ли се? Да. Сок. Моля, това ако е сок, аз съм балерина. Ти си балерина? Не съм. Остават 3 думи, защото аз се... Не, защо го оставих там като ми Ама то остава едно лище. Да, това лище не го броиме. Значи аз избирам това. Нести. А на кой? Вижте, това е мое. Не пипай, дайте ми калка. Нещо го докриваш, аз и без това поръчам. Чакайте, нали не ми се виждат гащите. Чакай, тук ще да префракне. Вижте. Канала на Диска. Ето, вижте. Ето и в моя канал. Ето. Познай какво е това. Нести. Да. И сега последното. Това ли е нещо поне? Не. Това е лесно според мене. Готова ли си? Не. Готова. Чанта. Изчакай само да го покажа. Чанта.
Много грозна чанта, виж как си я направил. Ами опитахте да е като моята. Какво е Тео? Телефон? Телефон? Да, съкратено. И сега заради теб разбрах какво е. Ние сме много зле, това да ви е ясно, хора. Защо? Защото да си показваме... Не, защо нещо ми капна. Може да завали. По-добре не. Какво е това? Чакайте първо да ви покажа и на вас. Може да бъде някой климатик, сега да кажа. Телефон е. Да, ето и от моя канал. Трудно да ти кажа, че за момент го забравих. Добре, хора, това беше... Това може да бъде... тук. Сега ще сложим буклука. Това неоново клипче. Така, бързо да ги съберем, че тръгва, че има вятър. Ако ги Хора от моя и от канала на Диди и приятели. на Диди. На Диди. Знаете. Бимбо Зайот. Въпроси и отговори. И сега, казвам ви. Чао. Тъй като че ви... Чао, ви Диди са и малко, приятели. Харесайте. Абонирайте. И коментирайте. Коментирайте и се абонирайте. Не Най-важно. давайте палец надолу. Защото ние се харем с палец нагоре. Каквото искате, направете, но не ви И също предлагам така, надолу. искате ли моя канал и от вашия и от на Диди да стане моя канал, да стане геймърски, да снимам на игри? Пишете долу в коментарите. Добре, чао, Диди, Чао! приятели, до Чао, следващото Диди, видео. Чао, моя канал.